Добро утро! Днес е понеделник, първи ден от седмицата. Пожелавам тя на всички да е успешна и много щастлива. Моят ден започва с, разбира се, алоe коприва 30 мл. На здраве! След което днес съм решила да си направя мюсли, но тъй като нямам прясно мляко, тук по указанията е с прясно мляко, ще пробвам с кисело мляко. Не, че друг път не съм го правила, мога да ви кажа, че става много вкусно. Слагам половин кофичка кисело мляко от тези от 400 мл. След което слагам 2 мерителни лъжички от мюслито. Тях добавям и течните витамини на компанията, които са много вкусни, много полезни и с витамините, които са точно нужни за организма ми. По принцип е една чайна лъжичка. Ако вече сте свикнали да употребявате течни витамини, може на око да прецените колко да сложите в порцията си. След което разбърквам хубаво. И това е моята закуска, която ще ми донесе много сили, нужните вещества за организма ми и витамини, разбира се. Може да добавите към нея, ако имате желание, а също така и продукти в къщи, което аз не правя, въпреки че имам продуктите. Може да прибавите овесени ядки, може да прибавите някакви ядки, плодчета, но аз си обичам така натурално. И е достатъчно, за да се събуди тялото ми на клетъчно ниво. Да имам тонус и жизненост за целия ден. Вкусът е невероятен. Ако вие искате да поддържате тялото си жизнено, здраво, а също така в добър вид, да поддържате теглото си или да отслабнете, а ако сте много слаби, между другото, именно тези храни, супи, мюсли и целият комплект е създаден за хора, които не само искат да отслабнат, не само искат да поддържат тялото си в добра форма, а също така, ако сте много слаби и искате да напълнеете, тогава трябва да употребявате тези хранителни продукти. Ще ви кажа как на лично съобщение. Оставете си телефон, за да се свържа с вас и да поговорим. Да ви обясня кое как се случва и колко време отнема. А също така предполагам, че се интересуват повечето от вас колко струват продуктите. Да, и това ще ви обясня. Чао! Хубав ден! А също така успешна седмица! А също така бъдете здрави, щастливи, усмихнати, дейни! И всичко, което си пожелаете през седмицата, нека да се изпълни! Чао и до скоро!